Здравейте, аз съм Мария и днес ще ви прочета стихотворението Едно звънче звъни. Оплашиха се Едно птички звънче звъни. и литнаха на юг. Оплашиха се птички, че всичките и литнаха на юг. виждат Тъй, че всичките останаха връбчетата. Защо не ги е страх? Те Останаха знаят, че връбчетата. момчетата Защо не ги е страх? те знаят, че тичат момчетата подирчах. училището Подирчах. едно звънче звъни. Училището ги есенно подканя, едно звънче звъни. песенно Ги за подканя нови песенно школски за дни. нови Рабците пък ще школски дни. рабците Като пък ще рояк деца, като летят рояк керемидите и махат летят им над скрилца. керемидите Край. и махат им с крилца. Край.